Шеста глава. Зрялост и предприемаческата перспектива. Какво е зрялост в бизнеса? Зрелостта е третата фаза в развитието на един бизнес. Тя не е просто естествено продължение на детската възраст и юношеството. Компании като Макдоналдс, Федерал Експрес и Дисни не са достигнали зрялост случайно. Те са започнали с визия и стратегия още от самото начало. Разликата между зрелия бизнес и останалите е в предприемаческата перспектива. Зрелите компании не се фокусират върху самия продукт или услуга, а върху системата, която ги произвежда. Предприемаческата перспектива срещу техникотската перспектива. Гърбър представя два коренно различни начина на мислене. Първо, предприемаческа перспектива. Пита, как трябва да работи този бизнес? Вижда бизнеса като система, която създава стойност за клиента и носи печалба. Започва с ясна визия за бъдещето и работи в посока да я реализира. Възприема бизнеса като цялостен модел, а не като сбор от отделни задачи. Вярва, че светът може да бъде моделиран според визията на предприемача. Второн, техникотска перспектива. Пита, каква работа трябва да бъде свършена днес? Вижда бизнеса като място за работа, а не като система. Живее в настоящето и се надява бъдещето да бъде същото като днес. Фокусира се върху отделни стъпки, без да има представа за цялостната картина. Смята, че бъдещето се моделира според настоящето, а не според визията. Разликата е същата като между човек, който строи къща с подробен план, и човек, който просто реди тухли една върху друга, без да знае крайния резултат. Примерът с IBM "Започни като голям, за да станеш голям" Гърбър разказва история за Том Уотсън, основателя на IBM, който казва, че компанията му е постигнала успех по три причини. Едно. Още в началото имал ясна визия за това как IBM трябва да изглежда, когато е напълно завършена. Две. Създал модел на работа, който ще доведе до тази визия. Три. Осъзнал, че ако IBM иска да стане велика компания, тя трябва да започне да се държи като такава още от първия ден. IBM не е просто бизнес, който е израснал, той е бил създаден като зрелия бизнес, който иска да бъде. Предприемаческият модел. Бизнесът е продуктът. Разликата между предприемача и техникото е, че предприемачът вижда самия бизнес като продукт. Техникът вярва, че клиентите купуват неговата работа. Предприемачът знае, че клиентите купуват опита, който бизнесът създава. Един ресторант може да продава храна, но това, което клиентите купуват, е атмосфера, удобство и предсказуемост. Една транспортна компания може да предлага доставки, но клиентите плащат за сигурност и точност. Предприемачът не създава просто услуга, той създава преживяване, което клиентът цени. Как се създава зрелия бизнес? За да може бизнесът да достигне зрялост, предприемачът трябва едно. Да има ясна визия за бъдещето, как трябва да изглежда бизнесът, когато е завършен. Две. Да изгради модел на работа, как бизнесът ще функционира, за да достигне тази визия. Три. Да започне да действа според този модел още от първия ден. Ключът към успеха е в системите, които правят бизнеса предсказуем, ефективен и независим от собственика. Как да направим прехода от техникют към предприемача? Гърбър обяснява, че техникюти обикновено не проявява интерес към тази трансформация. Той е фокусиран върху работата, която трябва да се свърши днес. Затова промяната трябва да дойде от развитието на вътрешния предприемач във всеки собственик. Трябва да му се даде модел на бизнес, който работи. Този модел трябва да бъде толкова вдъхновяващ, че да го накара да се освободи от ограниченията на техникът. Не продуктът е важен, а начинът, по който той се представя. Заключение. Гърбър завършва главата с важен принцип. Зрелите компании не стават такива, те започват така. Ако искаш успешен бизнес, трябва още от първия ден да го изградиш така, сякаш вече е голяма компания.